Аз ще го държа. Hello, this is Vasil Angelov, Team Adamant. I'm going to present to you 24.3 workout for the double trouble competition. Let me show you the measurement for the hand. There is a 50 centimeter cage on the wall. There is a 1 meter from side to side. Тук не се вижда началото. Дай застани тук така на лоста просто. Чакай. Добре. Где хваща дръжката за всеки случай? Пусни го. Готов ли си? Да. Айде. 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хващай. Айде, Васе, не дей да бързаш много. Както беше на загрявка. Още едно по-леко. За 18. Сега бавничко, бавничко. Спокойно. То ще стане. Давай, ставай. Айде, Васе, 10 секунди имаш. Казвай ме. Аз ще ставя сега. 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. 5 толсто бара. 1, 2, 3, 4, 5. 5 набирания. 1, 2, 3, 4, 5. 5 handstand push-ups. 1, 2, 3, 4, 5, 34 секунди. Имаш 30 секунди. Как са репорти? А? Репорти без? Да. Даже много енергия скъпи за набирането. Често бар ги направи. 15 секунди, 14, не е чест. 10 секунди имаш. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хващай. 18 хора. Добре си, давай, да. Така. Идеално. Добре, ставай. Имаш 14, 13, 12 секунди. Тръсни малко. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7 толсто бар. 1. 6, да. 6. 1. 3, 4,
5, 6. Браво, Васе. Дишай. Давай. 1, 2, 3. Ритай силно. 4, 5, 5, 6. Готов си. 6. Почивай. 25 секунди имаш. Дишай. Да. Да, не. Не. 10 секунди, Васко. 5, 4, 3, 2, 1. Ай, давай. Браво, Васе, дръж така. Добре. Добро е темпо, дръж така. Браво, Васе. Айде още едно-две лекички. Още едно. Така, браво. Имаш 10 секунди. 10. 7. 7 бройки, давай. 3, 2, 1. Давай. Давай. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Последно. 7. Набиране. 7 набирания. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Последно. Още едно. Още едно, Вас. Давай. 7. Браво. Ай, Васко, ритай силно с краката. 1, С петите. 2, 3, браво. 4. Ритай силно. 5, 6. Още едно. Силно нагоре. Почивай. 20 секунди. Много добре. Добре, айде. Айде поне още един рунд пълен ще направиш. Няма лошо ми е. 10 секунди. Сядай Сядай, лека по сядай. лека. Занули с тренажер. Дишай, Вас. 5, 4. 2, 1. Ай, давай. Тук въпросът е дед бай гребането. В неговия случай, да. Той след. Дишай, Васе. Айде, Васе. Още един рунд ще успееш. Давай, няма да се предаваш. Давай, давай. Давай, давай, Васко, давай. Ще успееш. Ай, после то другото Ай, е Васе, по-лесно. другото трябва Давай, да имаш завършиш. 10 Давай. секунди, трябва да Ще ги направиш. успееш. Ай, Васе, малко увеличи темпото. Давай, давай. Ай, имаш 8 Още, секунди. давай, имаш. Давай, ще успееш. 6, 4, 3, Давай, давай. 2, 0. Стана. Давай. Спокойно. Когато си готов, почвай. 8 бройки. Много стобари започваш. Ай, Васе, може да хванеш и от калориите малко. Давай. 1. Давай, Васе. 2. 3. Не е Почини така. малко и си Почини хвани малко. темпо. Няма смисъл така да висиш. Айде, хващай. 4, 5, 6, 7, 7. Още едно. 8. Пусни се. Имаш 10 секунди. Давай колкото можеш набирания. Давай, ти ще ги направиш на турния. Айде, Васе. 7 секунди имаш. Давай. 6. Но. 3, 2, 1. Пет. Край. Почивай. Това е си гадна задача. Нищо да казвам. Васко.
Че ще Има желание. спирам. Няма какво да спирам.